нещо за 9 9-8 8 звездичките, като например Пола Пола, Момчилова, Коке, Свит, Красимира Брайант и и там там другите. другите. А, Ами, мен не са ми много известни, в смисъл, явно съм доста назад във да, времето. всъщност и аз явно съм много назаре с тези всички известни работи. Само от тези три момичета познавам само Красимира Брайант, с която въобще нямаме никакви отношения. А, нито Пол Мочилова, нито Коки Свит, не ги познавам и въобще абсолютно нищо не мога да кажа. Не знам, що се смятат за звездички, но що ми смятат за звездички, нека да се смятат за звездички. Като цяло само това мога да кажа. Само Красимира Брайант я познавам, но с нея нас нищо не свързва.